Владимир Пълов извършва първия си грабеж през 97 година в Пловдив. Тогава напада златарско ателие, убива с винкел двама души, а плячката му е 300 долара. Заловен е 2 години по-късно и получава 20 години затвор. Зад решетките успява да запише екология в Софийския университет и за добро поведение освободен предсрочно през 2010 година. В края на август 2011 прави нов грабеж, успява да задигне с участника си 1 кг злато от ателие в Ботевград, стреля по полицаи и отвлича цяло семейство с автомобил, крие се 17 дни в горите край Ботевград и накрая е заловен. Получава 32 години затвор, но докато чака тази присъда окончателно да влезе в сила е под домашен арест и тогава убива братята Марко Найденов и Цветан Петров в центъра на Ботевград и влиза зад решетките. 3 април 2018. Владимир Пелов и Радослав Колев слизат в чакалнята на първия етаж на затвора, за да получат тетрис и бързоварче. Никой от надзирателите не знае, че са въоръжени с нож и пистолет. Пелов изчаква търпеливо, докато дойде подходящия момент и прави първата крачка към свободата си. По описание на полицията направихме възстановка за променение външен вид на рецидивиста. Досието на Пелов изглежда така към датата на бягството му. От полицията днес казаха, че докато е бил в неизвестност, той е пуснал брада. Ходил с качулка или шапка, за да прикрива част от лицето си. За тази промяна на Пелов полицията разбира едва снощи.